1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Честно казано, като ги видя тях, когато са притеснени, си представям как съм изглеждал аз в същото положение в първия си работен ден. Мисля, че от младите трябва да се учим на ентусиазъм и да запазим тази искричка. Junior Achievement не е просто програма, която дава различното познание и различните умения. Тя е една програма, която формира отношение към знанието. Всяка година с огромен ентусиазъм и нетърпение очакваме този ден. Тази отговорност, която имаме за тяхното развитие, всъщност ни кара ние самите в дни като този да правим нещата така както трябва, защото не винаги това може да се получи. Това ще им даде така едно самочувствие, след като минат през този процес, да видят как се случват нещата, какви са проблемите и институциите да станат много по-достъпни за тях. Бихме желали да запалим искра в тях, да покажем даден работещ модел и съответно да ги поощрим, да им дадем основа да бъдат упорити в това, което мислят да направят в бъдеще. Това е една добра перспектива, а днес е едно добро начало и страхотен шанс за мен и старт за моята кариера. За първи път от много време не чувствам голям. Тези млади хора са спокойни и са готови да скочат дълбоката вода. Това означава, че България има бъдеще. And hopefully it will be an inspiration for them. Намираме се в Nestle България. Намираме се в шоурума на Porsche София Запад. Пред мен са целият екип на Министерство на икономиката и енергетиката. Намираме се в Министерство на финансите. Успява да съвместява всичко наведнъж. Човека, който се справя с хаоса. Човек с отговорности. Човека, който осигурява спойката в един екип. Да си менеджер означава да се справяш с проблемите, които идват пред теб и да вървиш винаги нагоре. Менеджер – човек, който е длъжен да се съобразява с дадени правила и да контролира определено звено, ведомост, министерство в случая. Всъщност да управляваш, това не е това да си строг и да имаш някакви конкретни да си цербер към хората си, а по-скоро да им даваш свобода. Ако си добър менеджер, няма значение дали работиш за правителството или за бизнеса. Едни и същи са похватите, едни и същи са нещата, които трябва да знаеш. Congratulations on 10 years. It's such a valuable program and the results are obvious. There are hundreds, thousands of young entrepreneurs that have spent that time in Manager for a Day. The most important part of Manager for a Day is it's really not just about one day. It's about a relationship. A young man that I hosted last year, a manager for a day, came to my office. We spent the day together. We went to meetings together. In fact, I even brought that student to meet the Minister of Sports, and they had a great conversation together. But the real beauty of the program is that we're now friends. He even friended me on Facebook. And we have a continuing relationship. The program is very important for young people like me because we can interact with people like Mr. Warwick and understand how they work and we can interfere with them and share our experiences. Good job! Ами аз мисля, че въпросът какъв искаш да станеш един ден е нещо, което децата чуват от най-ранна детска възраст. И то стимулира тяхното въображение и техните мечти и всъщност менеджер за един ден сбъдва тяхната мечта. И по този начин те могат да погледнат в бъдещето и да се видят какво биха правили един ден като пораснали големи. Това е много важно за всеки и много емоционално, а в същото време
то предостави тази реална връзка между бизнеса и образованието, за което ние много говорим на днешно време и което е много важно за успешната реализация на всеки един ученик и студент по-нататък. Ако от мен се налага да взема някакво решение, със сигурност ще бъде много трудно. So this is my office. As you can see, it's a small office, but a lot of things are happening here every day. I have a lot of meetings, I meet a lot of people, customers, suppliers, meetings with my team. Here we do a lot of strategy planning for the hotel. We take decisions, important decisions. The life of a GM is not easy. It's a very challenging job. Yes. Because you're dealing with people. Yeah. And the more people you are dealing with, the more interesting it becomes. Yeah. So it's quite interesting because every day you meet a lot of people, different nationalities, different people. So you have always to be polite, you have always to be a good listener, to listen to people. And last but not least, you have to look at your daily revenue results. So it's a very complex job, dealing with a lot of things, different things. And you have always to maintain your cool also. It's a very dynamic job. Every day it's a different thing. Not one day is the same. And that's what makes this job very Добре, Мартин. Радвам се, че днес ще работим заедно. И на мен ще. И се надявам, че няма да е само за един ден и че ще се върнеш така. И аз се надявам. Благодаря много. Това е отдел маркетинг. Всички кампании, които правим с нашите партньори, с нашите клиенти, се генерират като идеи и като изпълнение тук. Колеги, искам да ви представя Мартин. Мартин е участва в програмата менеджер за един ден. За нас процесът е двустранен. От една страна искаме да бих казал в кавишки, да си избереме следващото поколение, хората, които ще ни заместят. От друга страна искаме да дадем на тези млади хора истината. Тоест, какво представлява един менеджер в съвременния живот в България, какви са основните дейности, които трябва да прави, динамиката, отговорностите и самите те да вземат решение това ли е пътя, по който искат да върват. Този ден е изключително важен за мен, защото днес аз ще мога да се ориентирам по-добре дали това би било подходяща професия за мен. Е слогана на нашата марка Прогрес чрез техника. Надявам се така вие да бъдете прогресивни и в тая връзка ние да помогнем доколкото са нашите възможности, че дори и отвъд тях. Тъй като винаги трябва да гледаме напред, тъй като Audi в своята същност е лидер, и така бихме искали да покажем не само, че ценностите, които изграждат едно лидерство, но и до голяма степен на вашата инициативност би могла да бъде един изключително добър старт на вашите бъдещи кариери. Моето удоволствие е за поредна година да ви посрещна тук. И преди да почне деня, преди да се впусне в тези предизвикателства, с които ще се сблъскате за много кратко време, бих желал да ви уверя, че сте по някакъв начин на прав път. Опита ни от последните 5 години показва, че ви предстои един доста емоционален, така наситен ден, който ще остави при всички положения, вече съм абсолютно убеден, един сериозен модел и в едни по-трудни години да покажем, че конюнктурата е нещо, което се изменя непрекъснато, но основни ценности, основни параметри, в които функционират едни дългосрочни бизнес модели, те остават постоянно. Децата, които са идвали при нас в търговските обекти Porsche София Изток и Porsche София Запад, са изключително
будни и за колегите, както и за нас като фирма-вносител, контакта с едно младо поколение, което е заинтересовано и се развива в посока, която е както и марката, по случая Audi, напредък чрез техника, те имат своето дразновение и мотивация за развитие в професията. Така че за нас е безкрайно положително това, че можем да подкрепим едни млади хора в техният старт в професионалния им път. Отиват менеджер за един ден, очаквам първо да успея да се докосна до духа, до обстановката, в която работите вие, защото знам, че със сигурност този дух носи много мотивация. Porsche Sofia Isток е най-големият дилър на Volkswagen, най-големият шоурум на Volkswagen в страната. В този ден ще ви покажа целият търговски процес, ще ви покажа основните стъпки, ще ви покажа много от моите дейности, които извършвам като административни функции. Тоест, очаквам от вас да принесете нещо добро и различно от екипа, който ние е тук. Аз бих се радвал, когато има млади хора, които желаят и търсят предизвикателството и са готови да се включат в една организация като нашата и да работят и да допринасят за нейните успехи. Реално това, което един такъв ден спомага, е всичките тези младежи да разберат, че да бъдеш менеджер не значи да взимаш решения лично и това не е гаранция за успеха на една компания. Гаранцията за успеха на една компания е да знаеш така да водиш хората, не да ги управляваш, че в края на краищата всички служители да бъдат удовлетворени, оттам и клиентите, и оттам това да води до успеха на компанията. Заедно с моите колеги от Junior Achievement преди 15-ти години искахме да променим България. Имахме огромно желание да променим България. И менеджер за един ден като инициатива е една малка стъпка именно към тази промяна. Вече 10 години ученици вземат нашите места, менеджерските места, и по мое наблюдение понякога се справят дори по-добре от самите нас. Жив факт, че тази инициатива вече е добила устойчивост, 10 години не са никак малко, показва, че тя има място и за бъдеще. Това е един от най-добрите начини ти да се поставиш на мястото на човек, който се намира в ръководен пост с ръководни функции и всъщност ти да видиш дали имаш място на такъв пост, дали можеш да се справиш. Когато говорим за образование, трябва да има приемственост, трябва всички положителни стъпки, които са направени назад в годините, да бъдат продължени и да им бъде даден по-новия дух на 21 век, в който живеем. Това е една прекрасна инициатива, която наистина следва да бъде продължена, защото тя дава, как да кажа, дава своите положителни ефекти и емоции не само на нас хората, които работим в екипите в Министерството, но и на самите ученици, защото на самите деца, защото наистина поглеждат на света по един малко по-различен начин. Аз съм готов да отговарям на вашите въпроси, ако има такива, да ви поканя в кабинета да видите моят кабинет, как се работи. Аз съм дошла днес тук, за да се запозная отблизо с програмите, които обсъждате, какви решения взимате, кои благоприятни, кои не толкова благоприятни. И ви да се запознаят с вашата работа отблизо. След няколко години част от тях ще работят в нашето министерство. И дай Боже някой да стане и министър. Много неща очаквам да чуя, например, аз не само да чуя, ами, например, и да поздравя госпожа Фандъкова, която беше директор в 79-то училище, беше много хубава. Много добра организация имаше, в принцип бяхме едно подобаща. И ще ме наказахме в четвърти клас. Сега за тебе? Да. Нещо си направи, нещо си направи. Не, нищо не бяхме. Да. Извинявам се, те никога нищо не са направили. Това ще стана човек, не казвам. Да. Това сега си първо английски. Да. Еми.
Хубаво е всъщност и други хора да видят какво е да си финансов, финансов министър. Задачата въобще не е лека. Но заради това е по-добре човек да е млад, който взема този пост, защото има така доста енергия необходима и доста здрави нерви. Моите хора имат и двете, така че от тази гледна точка се радвам, че имат възможност млади хора да видят какво е да си финансов министър. Позицията на министъра е удобно и комфортно, но предполагам, че е много отговорно да се стоиш точно на това място. Много се радвам, че имам възможност да говоря за инициативата Менеджер за един ден, днес на 10-та годишнина. Спомням си първите години, в които имаше няколко ентусиазирани, малък клуб, основно чужди компании, които посрещаха отличниците от програмите на Junior Achievement и инициативата тръгна така. Днес аз мисля, че в България обществото очаква менеджер за един ден всяка година. Менеджер за един ден започна, когато решихме да въведем програмата, която в Америка се нарича Job Shadow Day, или работен ден в сянка. И ние бяхме много въодушевени, че това е нов начин, по който да се покаже всъщност на хора, които са извън компанията или пък дадената институция, какво означава да си вътре в нея, преди да си стигнал до този момент. Мисля, че стартирахме с десетина компании. Така стартирахме всъщност с първия министър на финансите. Ето. Първият ученик беше от една от гимназиите, да, първа част на английска гимназия. През годините, до сега 10 години са участвали над 6000 ученици, около 6300. И Доби сметна, че всъщност те са изработили близо 50 000 часа. Над 50 000 часа. Над 50 000 работни менеджерски часове. Много ранен етап от ориентирането на учениците, ние им даваме възможност те да направят някакъв избор за себе. Когато правиш нещо толкова истинско, което е част от живота ти, то носи своята стойност. Не знам колко ще имаме сили да правим все по-голямо и по-голямо това събитие, защото то, колкото повече се разраства, носи толкова повече предизвикателства. Трябва да си призная, че финансирането на този вид инициативи въобще не е лесно. Да. Аз обичам тази мисъл на Ганди, че трябва да бъдеш промяната, ти самия трябва да бъдеш промяната, която искаш да видиш в света. И за мен е с менеджер за един ден, ние помагаме на всеки един от нас да осъществи тази промяна в себе си.